Стоил е собственик на семейен хотел в София, който по време на извънредното положение частично е настанявал хора под карантина. Въпреки загубите, смята, че ще се справи с последствията от кризата, но споделя, че второ затваряне би убило бизнеса му. Няма да може да издържим. Ако има още една такава вълна, няма как да се случи. Мерките бяха адекватни. Просто лош момент. Лош момент за целия свят, за целия туризъм. Не е само в България. Аз разбирам да е само в България. Искат оставки на министър Ангелкова. Не виждам за какво. Аз лично, кой каквото може, прави. Стига сме искали пари от държавата. Беше ни трудно да обслужваме кредитите, но след като направиха така банките, направиха някакъв реверанс, в момента функционираме по някакъв начин. Близките, пак казвам, 2 месеца... ресторанта не мисля да функционира. В Арбанаси се очаква и разхлабването на мерките още от началото на май. По време на извънредното положение в този хотел са имали много малко гости. Започнахме работа на 8 май, за да се подготвим след отпадането на заповедта на министъра на туризма. Можем да посрещаме туристи. Да, имахме нощувки, които са свързани с служебни пътувания и командировки. Бизнес. Да, бизнес пътувания. По работа. А хотелите масово спряха работа още след 13 март и заради изискванията за дейност по време на пандемия и заради липсата на туристи. Браншовите организации отчетоха загуба за около 30 милиона лева за март и близо 65 милиона лева за април. Сега пък отворени напълно, местата за настаняване ще продължат да посрещат гости, спазвайки строги епидемични мерки.